Добре дошли, уважаеми зрители. Сега ще ви покажем в Minecraft Survival. Instincts. Как да си направите практичен cobblestone генератор с купър и чест. Така, нека да започваме. Ето го, Redstone маняка, Exterminator 99. Така, започваме с лава пътта. Копаем. Ето тук трябва да качваме, тук. Така, тук трябва да стане. Ето така. Слагате. Може да върнеш чест. Не, чакайте. Значи, за него с генератора също ще ви трябва и хупър. Сега ще ви покажа как да го направите. Това е нещо добавено в Minecraft. Това е от 1 до 5. Защо направи хупър? Сега нямам чест. Отивам да си взема, какво? Това направи хупър, не ви трябва, бе. Мъкни са, трябва да режа 15 неща. Включително и това. Стой там. Ето ти стъклото. Продължавай с урока. Така. Слагате по често. Слагате честа си тук. Отгоре слагате. Задържате shift, цъкате на... докато се хупъра, цъкате на чест. И ето и го хупъра. Така се слагаме. Правим ето така. Това пък и се смука това. Слагате по хупъра един дърт. И сега почвате да запълвате дупките с лава. Леко. Взимате вода и я слагате ето на това място. Сега, за да изглежда, за да е по-ефективно и за да не чупите отдолу в хупъра, докато още преди да се генерира cobblestone, граждате с тъкпоето по този начин. Мисля, че гледаш. И сега, не може, като щупите cobblestone, не може да стигнете хупъра. И така чупите cobblestone, но хупъра не. И затова само си задържате и чупите. Така, той вече направи тунел до... Добре, кажи. Така, ето ни го честа. Той се демонстрира. Така, сега се качвам да почвам да копая. Ще слезне е така. Ето, почваме. Вижте как чупи той и долу има cobblestone. Понякога по-бързо, понякога е по-бавно, но не знам от какво зависи точно, но... Така, това е версията без Redstone, която е компактна. Има и друга, която е по-бърза, но... Много започва да забива сервери за това. Така може да си влизаш директно в къщата. Как да го направим? Ето. Яко. И това. Тук ще бъде към вторият етаж, който ще го направим в следващата серия. Това беше всичко от нас. Показахме и как да си направите Redstone на такова cobblestone генератор.